Древните китайци я наричат чи, японците ки, римляните спиритуса, хиндуистите прана. Силата или енергията, с която човеците могат да се превърнат в свръхчовеци, като наскочат биологичните си възможности, дадени им от природата, и дори да отрекат законите на физиката. Енергията чи. Свръхчовеци ли са тези хора, които се бият от разстояние, като повалят противника без да го докосват? Това ли са тези, които владеят чи и за какво могат да я използват? Дали наистина могат да палят огън с ръка? Дали владеят огнената стихия? Дали могат да повалят предмет от разстояние без да го докосват само с концентрация и насочване на своята енергия чи? Да се самолекуват от страшни болести и страхове, като въртят своята енергия чи? Да защитават близките си и да правят неуязвими, иначе крехките неща, като едно сурово яйце, което стои само, в чинията, без ничия помощ. Хипноза, транс или истина е това, че енергията чи в чашата осветена вода те прави неуязвим дори към острото браснарско ножче. Атлети и търсачи на силни усещания през целия си живот изпробват границите на своите способности. Те постоянно ни изненадват със своите рекорди, като тичат все по-бързо и скачат все по-високо. Някои от тях са безстрашни или просто са си загубили ума, други използват стероиди, за да постигнат свръхчовешки резултати. Но има и трети. Тези, които през вековете твърдят, че владеят мистериозни енергии, дадени им от космоса или от Господ, за да постигат невъзможното. Невъзможното, което според тях става възможно, когато владееш своята енергия чи. Всъщност чи възниква като термин още в древен Китай и означава живот. Живот на растенията, хората и животните. Живот навсякъде по земята, живот видим и невидим. Живот въплътен в чи, която според вярващите съществува под формата на аури около всичко и всеки. Съвременните медици вече диагностицират рак с термоскенери. Това е една от връзките между реалната наука и древното енергийно знание ли е? Чи е в основата и на съвременната акупунктура и миопунктура, с която са лекували всички болести според източните народи. Чи може би ще даде и някои от вечно търсените отговори в науката. Каква е връзката между мозъка и съзнанието? Как така един човешки орган от милиарди неврони ни кара да чувстваме, да плачем и да се смеем? Всъщност, как се става господар на енергията чи? Има ли научно обяснение на това, което тези хора правят? Истина ли е, че един от тях ги движи само с мисълта си и своята енергия? Дали всички те са под хипноза? Как се става такъв? Има заснети тренировки на бащата на айкидото, сенсей Морихей Уешиба, още от 50-те години на миналия век, където се вижда добре как майсторът поваля противниците си, без да ги докосва. 呼吸力が充実していれば相手の力を利用して難なく倒すことができます。前に押し出す力と横に突き出す力、縦と横、その力の強弱の原理を利用して倒す技。 Същата е картината и в Сибир, където днес има школи за обучение в това непонятно за нас бойно изкуство, познато в близкото минало само на командосите от спецназ. Удивительно, но такие, казалось бы, сверхъестественные способности заложены в каждом из нас. Така и в Америка, където има школи, обучавали не един и двама от съвременните бойци по професионалните рингове, които пожелали да получат от древното знание за чи. Къде всъщност се крие тази енергия чи? Кой може да я събуди и за какво може да се използва?
Тези въпроси ще задаваме на Тора, пазителят на древната енергия и създател на школата Санди Мурти, която обединява под своя знак повече от 30 000 последователи. Името е Санди Мурти. Санди на санскрит означава вечната творческа божествена енергия, а Мурти е всичко направено от човека за предано служене и овладяване на тази енергия. В средата е лотоса. Цветето, което вирее в блата и кал и въпреки цялата мръсотия наоколо, остава свежо и чисто, недокоснато от околния свят. А това според Санди Мурти означава, че мръсотията около нас не е оправдание да не бъдем чисти и в мислите, и в делата си, както повелява Тора. Тора или Густи Агун Гурахарта е не само боец, бивш шампион на Индонезия по пенджак силат, но и активен общественик, политик, водещ на телевизионно предаване, сценарист и продуцент на сериали, благодетел на бедните и пазител на хиндуистките традиции на остров Бали. Всъщност за първи път научавам за Тора още преди месеци, когато се заинтересувах какви са възможностите за лечение на болестите на съвременния човек, който подложен на непрестанен стрес е осъден бавно да полудява. Преди да замина за Бали, се срещам с един от българите, последователи на Санди Мурти, Валю. Оказва се, че той има отговорна професия – невролог, лекува болките и страховете на хората, точно както и Санди Мурти лекувала хорските страхове. Системата е една и съща. И ти спазваш тези ограничения, и той, и аз. Обаче въздействието върху всеки е индивидуално. Тя ги поляризира нещата. Ако наблегнеш на така наречените лоши неща, те се засилват. Ако наблегнеш на така наречените добри неща, те също се засилват. Може би това е привлякло към школата и неговият колега, специалист по уши, носи гърло. Доктор Йорданов също вярва в истинското позитивно влияние на школата върху себе си и околния свят. Медитацията за мен не е да седнеш и там да гледаш, а да го прилагаш на практика. Когато има ситуация на стрес, на гняв, на ярост, на недоволство, така става, че нещата си... Ти вървиш покрай тях, те не ти се случват на тебе. Виждам се за кратко и с Валерия Петкова, известен учен от Каролинския Стокхолмски институт, която също практикува Санди Мурти, докато продължава своите научни експерименти по размяната на съзнание от тяло в тяло. Човек вижда, че наистина действа и това е успокояването, което идва, изострянето на сетивата, концентрацията, растежа в духовен план, защото и самите ценности се променят. Аз самата за 2 седмици казах, че в Бали се чувствам по-добър човек. Всички те, подобно на още около 200 българи, са посетили Индонезия не само за да потърсят отмора под ласкавите лъчи на балийското слънце, но и за да се заредят положително в школата на Санди Мурти. Там, където пристигам и аз, за да се срещна най-сетне с прословутия пазител на древната енергия – Тора. Оказва се, че в този ден пристигат още 20 на българи, които по традиция се събират вечерта в къщата. Домакинът се запознава с нас, като представя себе си чрез ритуал. Показва ни маските, които прави сам. Маски, които разкриват различните човешки лица. Тук има българи с най-различни професии – актьори, доктори, счетоводители, строителни предприемачи, има и кмет, даже и знахар. За съжаление няма да мога да ви разкажа за всички тях, защото повечето не желаят да бъдат снимани и показвани. Всички те са тук обаче, защото търсят нов път към по-спокоен и по-щастлив живот.